Така, започвам от начало. Избрах това, тази корица, за да започнем темата, защото показва доста от това, за което ще говоря. Или това е какво прави един карикатурист добър. Или това е да направи, да извлече основните детайли от обект или човешко същество и да ги представи с прости форми, така че вие като зрители да не загубите усещането за това, което искаме ние да покажем като артисти. И това е примера с личицето, което дадох. Само няколко кръгчета или линии, но ние все пак разпознаваме емоцията като щастие, усмивка, по някакъв начин положителна емоция. Ако променим само една линия, т.е. усмивката просто стане надолу, тази линия, вече виждаме и разбираме едно друго усещане, което е тъга, пример. Ако добавим вежди и ги вдигнем леко нагоре и завъртим усмивката леко настрани, имаме една закачка по някакъв начин. Обикновените хора, аз така ги наричам, артистите и обикновените хора, ама ти спадаш към артистите, така че... Съответно, ако направим линиите прави и ги направим под определена форма и устата, виждаме съвсем друга емоция, която е ярост по някаква форма. Това нещо е ядосано, И това... Ох, не, ужас. Секунда само, че ми звънна телефона. Добре. Обаче не мога да затворя, защото звъни на екрана. Добре, само секунда да затворя. Успях ли? Май да. Така. Добре. Тук виждаме тази ярост като усещане. Пак казвам, това са няколко линейки. Съответно, артистите, това, което правим, наблюдаваме. За нас емоциите и въобще всяко едно нещо, което, докато комуникираме или да се наблюдаваме ние самите, за нас не са просто интуитивно усещане на това, което се случва, защото много често ни говорят едно, но показват друго чрез лицата си, хората. И ние всъщност улавяме тези разлики, които виждаме. Дали устата ще бъде... Това спря да се мести. Само секунда, че мисля, че спря екрана да се мести. Спрямо това, което показвам, но не би трябвало. Не, вижда се само с забавено. Добре. Това, което ние успяваме да забележим, е точно това. Дали усмивката, как е, веждите. И така по този начин правим характера спрямо, ако искаме да прилича на човек, който искаме да направим на илюстрация. И съответно, ако искаме кучета, живот, всякакъв тип характери, които искаме да изградим, ние можем да малко хиперболизираме, т.е. да натъртим на нещо или да го намалим. Обикновено носът играе най-малка роля в тази експресия на лицето. Обикновено са очите, устата и веждите, основните неща, които се променят при емоция. Съответно, дали показваме зъби, дали не. И по този начин можете да видите тук как едно куче и с формата на цялото тяло променя усещането за емоцията, която ни дава. Съответно, виждаме тук при лицето, което съм дала за пример. Разбира се, има различни лица и по различен начин може да изглеждат нещата, но това са основни емоции, които ние чрез лицето си показваме. Така. Основната аудитория, която гледа такива изображения, са деца. И заради това целта е детето да разпознае рисунката и да бъде привлечено от това, което гледа. Не е нужно много да му се обяснява. А пък възрастните гледат поради други причини. Дали от носталгия от детството, дали че като предавания като Рик и Морти или Семейство, Симпсън по някакъв начин засягат актуални, сериозни теми по един по-лек за възприемане начин, дори комедиен. И това с простотата си облегчава стреса и
по някой път ни действа терапевтично да гледаме детски филмчета. Някакси, когато искаме нещо ненатоварващо след дълъг работен ден, седмица или каквото и да било, искаме да си пуснем нещо, което ще ни разтовари, ще ни донесе мили емоции, няма да ни натоварва толкова много. Има и такива хора, които срещам рядко, но гледат анимета или по някакъв начин детски, за да могат да оценят и да признаят труда на артистите. Което, нали, аз също от тази гледна точка основно гледам такива детски. По-трудно мога да се ангажирам да гледам детски филмчета, просто защото някакси трудно ми. Но от гледна точка на артистите и работата, която е вложена, определено и начина, по който разказват история, за мен това е важното от работата на артистите. Съответно, някои хора обичат развитието на героите, особено при аниметата. Те са почти като за възрастни, просто не почти, те са си за възрастни, просто, нали, са анимирани. Има такъв универсален хумор, който всеки ще разбере, нали, когато, примерно, Том и Джери се гонят и Том падне, нали, всички разбираме, че това е смешно. И съответно може да споделим преживяването от детските с децата. Тоест не е нещо, което да гледаме само като възрастни, нали? Може да го споделим като усещане, като, нали, хората ходят на кино често, заедно с децата си и така. Културни феномени също е много важно да отбележат, че например South Park или Family Guy, те са такива анимации, които наистина са феноменални и имаме разнообразие от жанрове. Това прави интересно гледането на такива илюстрации от възрастни хора. Само че не знам защо не се мести екрана. Отново. Не, мести се. Аз не разбирам. Така, добре. Съответно, как всъщност ние рисуваме тези герои? Това са Disney аниматори, изучаващи отражението си в огледалото още през 1950 година. Често го правим и ние, нали, т.е. и аз. Постоянно търся референция или много често се улавям, докато рисувам гасето, да правя физиономията, която искам гасето да даде. Т.е. дали ще е с вдигнати вежди, дали ще се усмихва, дали ще е ядосано, то рядко е ядосано, но в общи линии аз инстинктивно искам да повторя тази емоция, за да мога това изражение, нали, за да мога да го предам. Много често, примерно, когато искам гасето да държи предмет, също, нали, хващам нещо, снимам го или гледам референция, как, примерно, гасето с кючека, където беше, гледах кючекчийки, за да мога да видя точно герданчетата. Нали, аз имам някаква памет за тия неща, но не винаги мога да я извикам в детайл. И след това просто опростяваш нещата и нещата стават. Много е интересно разбирането на човешкото възприятие, което всъщност пак е свързано с психологията и който ме познава, знае, че аз изучавам човешкото поведение и психология от много години и това ми помага веднъж като илюстратор, веднъж като художник, веднъж като маркетолог, като дизайнер, като всичко, дори ако щете като комуникатор, лидер или ментор, каквото и да било, с каквото и да се занимавате, психологията и човешкото поведение винаги ще ви помага да взимате правилни решения или да разчитате по-правилно реакциите на другите хора, когато казвате нещо или правите нещо. Затова тази комуникация, която имаме сега, т.е. аз съм на екрана и не ви виждам, е доста трудна, защото не разбирам кои от нещата са окей, кои не са, както и когато водих курса в Софтуни. Ти говориш на някакъв екран, не знаеш колко човека има отсреща, какви са, разбират ли те, дали те гледат с едно такова разбиране или недоумение и така нататък. И това е изключително трудно да вървиш по някаква схема и затова аз много разчитам на чата да ми говорите и аз да го поглеждам по-често, за да разбирам когато има проблем. Тук май това трябва да държа отворено, за да може да рефрешва на време. Човешкото разбиране, възприятие е изключително интересно и как може да синтезираме детайлите, които изграждат структура или обект по много сложни начини, в много основни и прости. По този начин може да си представим всеки тип нещо чрез няколко криви или геометрични фигури и примерно тези постери са подходящи за пример. Всички разпознаваме малката русалка
и Хари Потър. А са няколко линейки при Хари Потър и няколко обекта и цветове при русалката. Така че точно това са едни от най-важните неща. Да уловиме кое е специфичното в характера, който искаме да предадем. Цветово също да наблегнем на тези характеристики, които искаме да покажем. И съответно, знаейки тези неща, тази основа, ние лесно можем да манипулираме рисунката, за да дадем някакъв ефект. Както примерно при гасето, има 3 основни цвята и ако искам да наблегна на нещо, примерно на банския или на джапанките или на нещо друго, слагам друг крещящ цвят, който да каже, окей, тук има нещо различно. Нали? Тоест, той е акцента в момента, защото нали, гасето то е бяло и жълто, с големи синючи. То е реално репрезентираше, идеята беше да репрезентира мен и моите случки, моите неща, защото през годините съм пробвала няколко пъти с геройчета. Едното от тях, даже ми го коментира един преподавател и беше: Алекс, не знам какво си искала да кажеш тук, но е хубаво да го промениш, защото е изключително странно. Аз исках да е някакво оклювче, то малко да подобява всъщност на логото, което имам в момента, да е оклювче, което в същото време да е усмихнато, да е някакъв характер, но не ми се получи. И явно с гъската ми се получава най-добре, защото репрезентира нали, повече същността ми. Това е нали, по-кръгло лице, малко по-големи очи, мигли така и малко гуфи поведение, защото нали, не е далеч от реалността, да го кажем така. И е наистина добра основа, защото примерно аз се познавам, знам горе-долу как реагирам в някакви ситуации, знам кое ми харесва и много по-лесно мога да манипулирам илюстрацията, така че да предаде това усещане, а то е автентично и това го прави всъщност по-успешно, защото хората забелязват, когато правиш автентични неща, т.е. реални, не си някакъв, нали, да правиш това, което мислиш, че ще се продаде или ще бъде успешно, а правиш нещата както нали, ти си ги правиш и хората по някакъв начин ги усещат тези неща. Всъщност тук има и нали, една книга, която можете да видите, ако ви е интересно. И с това завършвам кратката лекция, която някак си започнах и мога вече да пристъпя към рисуване на гасето. Как всъщност стават нещата. Така, то даже ми е отворено. Така, аз се научих да си правя файловете, то мисля, че миналия път го говорихме това. Така, сега, едно от основните неща, за които почти никога не съм говорила всъщност, е какви четки използвам. Истината е, че когато взех таблета, още от предишния ми опит с лаком, аз знаех, че четките са 90% от работата. Или айде не 90, да кажем 70. Идеята е важна също, но и самите инструменти. Така че, четките, които взех още почти веднага, проучвайки нали, какво ми трябва и какво не, реших да не ползвам стандартните четки и си купих едни четки на един артист, който много харесвам, обаче сега се замислих, че трябваше да намеря... То всъщност пише името на... не тази... Лаура Рубин. Който иска, може да я намери. Тя всъщност... Секунда, може би тук ще я намеря. Да, това момиче прави страхотни неща. Значи... Може би тя е едно от вдъхновенията ми да всъщност да се насоча към Apple, защото знаех, че тя рисува тези прекрасни картини с Procreate. И си казах, окей, не че не можеш да го постигнеш това в Photoshop с Wacom. Можеш, обаче някакси реших, че по този начин ще ми бъде много по-лесно. А аз съм човека на шорткътите и на спестяване на време. За мен, за да си много продуктивен, за да можеш да разбираш, да се развиваш и каквото и да било, трябва да си много стегнат в процесите си и да има ред. Колкото и фанатично да звучи, трябва да има определени неща, които човек има, като нали, стратегически, за да може лесно да се справя с многото обеми, работа, ангажименти, информация, каквото и да било. Трябва да има някаква защита нали, от цялото това нещо. Тази мацка, която е супер готина, аз се следвам в Instagram, който иска може да я последва, тя рисува страхотни неща и има издадена книга, доколкото знам, с илюстрациите си и е направила тези четки, които нали, нямаше как просто да не изпробвам и аз. Четките са много, много важни.
за ефекта, който искам да постигна. Така че, ето ги четките. Те не са, в същото време не са кой знае какво, като се замисли човек. Нали, важно е как ги използваш, но има няколко, които постоянно използвам. И заради това, ето тук приемаме за кожата, за реализъм. Аз все още така не мога да, заради времето, което имам, не мога да се концентрирам върху хиперреализма, който тя има. Нали? Защото това е страшно много работа, като часове. Аз все още не ми се ще толкова много часове да прекарвам над реализъм. Над реализма и затова ги правя малко по-бързо нещата и затова тази специална четка ми е окей. Така, и имаме тази четчица, която, както виждате, ето така, дава прави линии, хубави линии за илюстрация. Защото, примерно, когато скицирам нещо за другите ми рисунки, предпочитам линия, която върху която имам повече контрол. Само да видя, мисля, че беше тази, да. Тези линии, нали, по никакъв начин тази четка не ми изправя линиите. Буквално каквото направя, това излиза. Нали, когато искам да е Не е тая. Тази трябва да е намалена. Да, реално когато искам ето така, нали, да е много хаотично, то се получава. Защото с другата четка, нали, и натиска ми успява да хване, а пък тази четка тук не е баш така. Ето тя веднага ми изправя. Не, че не мога да го постигна, но някакси не е по същия начин. Нали. И реално какво правя? Взимам си вече скетчинг четка, друга, с която само си скицирам. Мога с всички останали да скицирам, но тази ми е по-удобна с Procreate Pencil. Сега, лошото е, че нямам подготвена идея, защото толкова се концентрирах върху презентацията, която, нали, не можах да започна като хората, че така не помислих какво точно искам гасето да прави. И се замислих, че повечето неща, които в момента, нали, се случват, така че може да ми помогнете в коментарите, докато аз мисля или ви разказвам някакви неща. Другото нещо, което исках да обърна внимание е, че при повечето, примерно, Disney характери, ето тук изкарах за Disney, примерно там, очите са огромни, имаме малко носле и уста и главата, нали, така е направена, че има почти никаква брадичка и, нали, бузи и има огромни очи. Това е задължително правило за принцесите на Disney. Абсолютно всяка принцеса има такива огромни очи. Тук е направена хубаво сравнение как би изглеждало реалистично лице. И реално, ако, нали, искаме да направим ето разликата между реализма, който се опитвам да постигна в другото си рисуване, и картун ефекта, който успявам да постигна с гасето. И затова по-скоро картун ефекта ми харесва, защото ми оставя да си почивам от тези хиляди правила и, нали, пропорции и неща. Ти пак имаш пропорции, но някакси никой няма каже нищо, че ръката на гасет не е окей, защото главната идея е друга и ако аз съм успяла добре да предам тази емоция и вие да почувствате, нали, да разберете какво имам предвид, значи съм си свършила работата и няма значение дали ръката с 4 пръста или 5 или каквото и да било. Докато тук също имаме тази хиперболизация на невинното, женството, нали, защото по принцип жените са с по-големи очи, склерите са, нали, бялото на окото е по-голямо. И така. И това е единия пример, който исках да дам. Тук също има хубав пример за това как, нали, окото просто е огромно. Тук вече има и други неща, но с това ще се абстрахираме. И при анимето имаме малко котешка муцунка. Няма човек на земята, който да не яхне като види коте. Мисля, който каквото ще да ми казва, котка. Който каквото ще да ми казва, всеки харесва муцунката на котето. Така, аз не виждам по чата нищо добре. Така че това е едно от основните правила. Обикновено имаме лицето разделено на 3 равни части, нали, челото, носа и устата и брадичката, нали, горе-долу така са на 3 равни части, както и всяко едно око помежду очите има равни части. В смисъл, окото е голямо, колкото между очието. И това са такива, нали, перфектните, как да кажа, перфектните характеристики на човешкото лице. Съответно при бебетата челото е много по-голямо, носа и устата са по-малки и така нататък. Има различни такива разпределения и съответно, за да хиперболизираме това усещане на детенце, на тази невинност,
правиме почти никакво носле за аниметата, много големи очи. Обикновено, нали, те говорят на такова, нали, много невинно. И слагаме малка брадичка, буквално да изглежда като бебешка глава, което е малко... Да, странно, но ето примерно разликата между мъжката и женската. Това са неща, които ние наблюдаваме по принцип, когато гледаме хора или си говорим, или когато някой път видя някое странно лице, нали, виждаш къде е разликата от стандарта и къде всъщност е уникалността в този човек. Примерно Хавиер Бардем е, нали, точният пример за странно лице, обаче не знам как се пишеше. Да. Примерно при него има този странен профил. Аз съм го рисувала поне 4-5 пъти, като 2 са ми само сполучливите, мисля. И той има супер странно лице, обаче това го прави много интересен за рисуване. И примерно сега, за да мога да му направя карикатура, нали, бих взела нетипично големите очи за мъже, защото при мъжете обикновено са по-малки, носа му, нали, профила като цяло му е такъв много прав, не е като нослето на котото. И челюстта също му е по-особена. Ето на тази снимка всъщност личи колко е странно това лице. Брадичката е много голяма също. При устата също имаме доста особен характер, но би бил много хубав за анимация, точно защото е изключително странен. Плюс това вижте как грима, цветовете, абсолютно всяко нещо влияе страшно много на усещането за този човек. Примерно от този друг много велик филм, който е много така, как да кажа, разпознаваема роля. И така, и в общи линии гледаме ето такива неща. И по този начин, когато искаме да направим нещо, хиперболизираме или намаляваме нещо, отнемаме, за да може да дадем ефекта, нали, който искаме. Лошото е, че наистина не съм помислила за гасето какво да казва. Обикновено винаги си взимам текста, за да бъде на едно и също място, да е еднакъв, и логото си слагам. Нали, това е подготовката. Изключително важно е за мен, като артист, художник, дизайнер и да има подредба. Защото хора, повярвайте ми, ако няма подредба, файловете са ужасна каша и много е зле за работа. Мисъл, това ако аз сега не си го подредила хубаво, утре когато искам да направя нещо, ще ми е гига трудно. И по-добре да отделя няколко секунди преди да започна да работя, вместо после да седа с часове да ги подреждам, както, нали, ми се е случвало, защото някой път ми се налага да работя малко по-хаотично. Не че ме изважда от зоната на комфорт, окей съм, просто после е повече работа да се сета кое откъде, какво е трябвало да стане и така нататък. Затова предпочитам да работя така, в групички. И сега, това е, винаги си държа основната палитра, за да няма разлика, защото в началото, когато започнах и не мислех, че ще стане нещо от гасето, започнах без точни цветове и виждах как, примерно, бялото не винаги е бяло или синьото не винаги е същото синьо и така нататък. И реших, че окей, трябва да го унифицирам, за да стои добре и в Инстаграм, нали? В смисъл да личи, че са едно и също. Това също много ми помага. Колкото и да го правя различно гасето, нали, защото просто наистина не му отделям много време, то изглежда, дава усещането за едно и също геройче. Независимо дали главата му е по-сплескана или по-кръгла или каквато и да било, вие винаги знаете, че това е гасето, защото то е с бял цвят, с жълти кръчета, с жълта човка и с коронката, знак на моят криптопровал. Та, сега, дайте да измислим какво да може. Сега, другия вариант, когато нямам идея, е да търся референция за нещо. Като ето от Pinterest, примерно, търся по някакъв начин референции. Аз как шервам и на двете места? Добре, не съм сигурна това как стана. Добре. Не, то всъщност... Да. Ама аз как? Аз шервам едновременно хора и от таблета, и от екрана. Това не знам как става. Ма това е добре. Всъщност сега разбрах, че мога да го правя и така. Добре. Така,
Може всъщност да объркаме колко съм объркана, когато трябва да правя подкаст. Така да е, лайв. Добре. Опа. Ще опитам... не, или... Не, наистина сега се чуда какво да е. Искате ли нещо да си говорим, да питате по темата? Нещо интересно ли ви е? Не ви ли е? Или мога да направя карикатура всъщност на някой гасето? Има ли някой... Аз сега напоследък малко съм спряла в моите си неща и не съм гледала много новини. Знам някои неща, които са се случили последните няколко дни, ама не са много... Те са много политически, не е окей за гасето. Какво може да е? То скоро идва септември. 1 септември, обаче то не се чувства като 1 септември. Може би, че тръгват хората или не. Или може би да. Днес обявих, че започвам един много сериозен маркетинг курс и всъщност мога да направя гасето като ученик все едно, защото то е така. И все едно се връща на училище, back to school. Това ще е. Импровизирано толкова. Значи сега си пишеме тук back to school. За сега. И започваме скициране. Сега, някой път не винаги ми се получават илюстрациите от първата скица, а някой път се получават дори без да скицирам. Нали, зависимо от това колко ми е ясна идеята в главата. Сега, разбира се, не е ясно, защото се и разсейвам. Но, тук виждам, нищо не се случва, обаче всичко останало работи, което е добре. Така че може да скицираме сега. Основата на гасето винаги започвам с главата, която първоначално правя като кръгче. Вижда се, нали? Така, и след това знам, че има буски. Нали, трябва да направим буските, задължително. И след като направя буските, има една брадичка. Обикновено, когато искам да го направя още по-гуфи или сили, буркани. Ама да, аз не правя буркани. Аз съм топ. Така. Ама да, може, що да не прави буркани? Това е много добра идея. Благодаря ти. Значи, едното е back to school, другото е бурканите. Ама сега, ние като варяхме компоти, имахме едно корито, което слагахме. Такова беше. Върху една специална скара. Така, някаква. И тук имаше огъня, нали? И в това корито, или не корито, какво беше? Не знам какво беше. И там слагахме компотите във вода и с едно такова ги затваряше дядо ми. Ама то лютеница. Може да върти на тая машинката, дето тя направо ни откачаше ръцете. Не знам. Добре, айде да пробваме с тая машинка. Дето мели. Не знам вие как слагате лютеница. Първо, нали, се варят тия неща. Не. Ние салца така правим. При вас не знам дали салца правите. Салцата е така с една машинка, където по принцип е за месо май и се върти. Ама това е... Хем е яка идея, хем май не съм готова за нея. Не съм готова за зимнина. Или... Нали имаше една история, една приказка с с скакалеца май, как гледа... Не скакалеца. Штореца, как гледаше една мравка, как се подготвя за зимата и цяло лято не се подготвиш, може да цепи дърва за зимата. Защото сега хората, нали, вкарват дърва. Мисля, че това ще ми е по-близко, защото ще е по-лесно да го илюстрирам, ще е по-познато на хората, ако цепи дърва. Май да, нали? Сега, ето примерно. Как може да... Ето примерно, имаме един основен дънер. Ще направим тревичката с други такива вече изрязани. Те са триъгълничета. Ето така. Това е кората на дървото. Ето така. Цепеници им викахме ние. Ето така някакси. Така, и тук
ще има едно друго. Е такова. Така. И сега интересната е гъсета как ще е. То ще е... Поне сега така си го представям. Сега ще видим после дали ще стане. Значи очите, сега тук в случая искам да е много наклонено назад, за да изглежда много клъмзи, нали, такъв непохватен. И да гледа така надолу. И даже ако успея, само да видя дали ще успея. Това, което сме свикнали като хора, които рисуват на хартия, е да се приближаваме към листа, а всъщност сега мога просто да увелича картинката, където тук, нали, вече нищо не се разпознава. Сега, много е важно, според мен, да се плези, защото някои хора като работят и така се изплезват и да изглежда, че му е трудно. Трябва да изглежда, че му е трудно. Двойната брадичка. Коронката. Така, сега, много е важно тук двойната брадичка да се покаже. И тук ще сложим такова, че се поти, все едно. Така. И сега, първо рисувам главната част. Защото сега, нали, тук трябва да държи... Сега как трябва да държи това. Така. Само секунда тук да си го скицирам. И после ще оправим, ако нещо не е наред, ама май тук да е лака тя. Сега, примерно, трябва да знам тази ръка, някак си трябва да се падне, т.е. палеца е от другата страна, да. Ето така трябва да държи, ето така. Сега в случая не ползвам референция, защото горе-долу се сещам. И задължително правя крачетата криви. Не знам, дава ми много такова усещане на тази непохватност, нали, която искам да има. Но ако забележите първите и сегашните, доста така се различават. Тогава повече внимавах, имаше повече така а сега по-свикнах, може би, с него. Така, и имаме вече гасе, което цепи дърва. Сега, въпросът е, искам малко да центрирам положението, малко ще го намаля и ще го сложа ето така, може би, за да не е съвсем от край до край. И мисля, че го имаме. Може да сложиме купища, тук може да има купища. Или не съм сигурна дали... Как се вижда? Как би се виждало? Даже е така, като има сянка под тях, ще е по-яко. Е така, тревичка. И какво да пишеме като такова? Опа. Какво стана? Въпреки, че е рано. Или... Да. Дето вече е опропастило. Може да има превръзка някъде, защото 100% се е заколило преди това. Или не, ние имахме... Нали, някой път можеш извария. Или някакъв тип... Много мразя как ми се скрие голямата клавиатура. Winter is coming е не prepare, може би, preparing.
Добре, че ме поправя. Трябва да измислим нещо по-струнно. Или... Добре, текста за сега ще го оставим. Това ни е скицата. След това лекичко така я избледнявам. Взимам тази въпросната четка, която ви нахвалих на тази... Къде си? Добре, ето е тук. На Лаура Рубин и сега ще видите всъщност какво... Тук нещо, какво се случва? Защо имам? Това защото записва, окей. Така, и сега си имам нов леер и вече преценявам дебелината, окей ми е. И вече започваме, и друг път сме го правили, да очертаваме това, което сме направили, но вече по-окончателно. Ето го ужаса в очите и, нали? Е така, хоп. Тук устничката отдолу е по-мъничка. Много е важна тая линейка, която слагам Home Fitness. Да, може би Backyard за двора. Или The Real Fitness. То всъщност може така и с градината, нали, когато хората, нали, имат градини. Сега, ето тук може да сложим сякаш, нали, като се подпреси, има една такава линийка. Нали, трябва при карикатурите също трябва да познаваш много добре и анатомията, за да знаеш, ето тук сега примерно има плешка, знам, че има плешка, тук примерно знам, че има ключица. Нали, хубаво е да познаваш, за да знаеш къде какво да махнеш или да сложиш, за да може човека да усети отсреща, че това е действието или каквото и да е, което прави героя. Тук са малко странно стана. Може би това по-нагоре ще го сложим. Да. При пошлето имаме... И обикновено, за да имам горе-долу същия ефект, когато рисувам гасето, гледам да не го правя много бавно. Нали? Защото идеята му е, нали, да се случат бързо нещата и когато... Нали, винаги личи, когато, да кажем, си обърнал повече внимание на детайли и така нататък. Но, нали, аз знам, че не мога да му обръщам постоянно такова внимание, затова гледам да е колкото се може по-нескопосано, за да си е част от характера му и да кажа, не, то е нарочно, нали, не е защото бързам 90% от времето. И, нали, това усещане наистина го прави анимационно. Нали, не трябва да е винаги някакво мега сложно, за да е работещо. Нали. Защото някой път аз изпитвам и в работата си с клиенти, някой път изпитвам малко вина, ма чакай, аз това толкова бързо се справих с него, нали. Ама ти се справиш бързо, защото просто го правиш нон-стоп. Нали. Това не трябва да те кара да се чувстваш зле от това. Нали. Ти като специалист, затова си специалист толкова време, защото може да го правиш бързо. Нали. И това не трябва да по никакъв начин да те... Това сега тук как го направих. Ето така трябва да е и това да минава... Не. Тук се обърках от многото линейки как ги сложих. Малко не трябва да е така баш.
Ръцете са най-голямото предизвикателство. Винаги. Не знам защо имаме такива ръце. Ако държа нещо... Добре, не съм сигурна, ще го оставя за сега. Да го направя, когато съм сигурна. Ама не. Да, бе, така е. Абе, нещо не е наред, ама ще свърши работа. Тук ще сложа още пръсти. Здрасти! Ето сега, примерно, дървото не може да е толкова право. Трябва да е леко начупено такова едно, но няма да го правим така. И то просто ще си дойде после и от цвета. Добре, така може да го накъдриме малко. Да сложим. Тоест, трябва да имаш познание по рисуване на основните неща. Трябва да знаеш основни пропорции, трябва да знаеш основни правила, трябва да знаеш перспектива, трябва да знаеш тези работи. Нали? Аз често казвам, за дизайна може да не ти трябва рисуване, но за това, нали? Няма как. И то даже това ти помага, когато знаеш правилата, нали? За да можеш да ги пречупваш. И съответно да можеш да предоставиш ефекта, който искаш да има. И ето, без помагащите линейки имаме една прилична илюстрацийка. Ето тук сме направили малко грешка, но няма проблем. Е така, защото не е важно да е правилно. Важно е какво послание носи. То пак има правила да е, но не е важно да е толкова... Как кажа? Мисля, че ме разбрахте. Да е толкова реалистично. То вашия мозък ще си го довърши, каквото има ненаправено от мен. Така. И сега, при рисуването с Procreate има една опция, която аз много харесвам, която когато открих не можах да повярвам, че има. И съответно много забавлява и племенниците, така основно рисуват. Насякъде трябва да знам, че е тук малко цапам, ама... Насякъде всички линии трябва да са затворени, които не искам да имат цвят вътре в тях и просто влача цвета, което много улеснява рисуването на такива неща. А където има някакви допълнителни неща, аз си ги дорисувам така отгоре. Нещо тук не се получи с ръката, но няма значение. Е така, като направиш, окей. Така, и сега взимаме си цвета от тук, правим очите. Аз лично много обичам да слагам отраженията, защото го правят много по-миличко. Ето сега езичето синьото можеш и така го сложа. Така. Имаме и краката. Чудно стана.
Ето виждате ли, когато имаме идея, толкова бързо се случват нещата. И имаме един цвят, който е за такива различни неща, които да ни помогнат. За сенки. А всъщност, ако идва от тук, така трябва да дойде. Хайде. Така. Добре. Ето и тук така ще направим малко. И сега, понеже нямаме дървета, нали, по принцип в схемата, може да сложим просто друг такъв цвят. Който обаче си мисля, че мога да направя малко по-кафяв като че ли. Не съм сигурна. Защото малко стана никакъв, ама мисля, че пак се връзва с палитрата на... Може тук малко по-светло да стане. Така. Да се вижда, че е различно дърво. Защото то, нали, не всяко дърво е еднакво. Така. И мисля, че... не. Това. Така, и леко, може би е такова, не съм сигурна, малко по-сивкаво. Може би е така. Май по детските имаше... Това беше по-синьо острието. Не съм много сигурна как точно трябва да изглежда. Мисля, че става добре. Дали дръжката да не е червена? Мисля, че ще е по-добре червена. Все едно убил нещо. Добре, е така. Просто не съм сигурна дали да е бяло. Май е добре да си е с този цвят. Е така, и острието само да е. Като ще сложиме от плясъци. И мисля, че само текста ни беше не знам защо някой път така ми се бъгва. Може би искаме ли да е на долния ред? Да. Мисля, че е добре. И мисля, че стана забавно. И това е. И после му махам тук това и готово. Много ви благодаря, че бяхте с мен тази вечер и това беше за сега.